Ще кажете, да, лица на поети и писатели. При това толкова различни. Общото е само, че всичките са българи. Пък аз ще ви река, не, не е само това общото. Вижте ги пак. Сетихте ли се? Всички тези са си тръгнали доброволно. Сами са разбили вратата на този живот и са излезли през нея. И това е само един от списъците на уния, които не са минали по естествения мост между живота и смъртта, между слънцето и тъмнината. Ботев, Дебелянов и Иван Хаджийски са убити в битка от чужди. Но тук идва ред и на най-позорния списък. С имената на онези, които са убити от българи. Гео Милев, Въпцаров, Алеко Константинов, Райко Алексиев, Георги Марков. Към този списък на българския срам, впрочем, трябва да прибавим и някой от по-горните, самоубилите си. Защото нима Яворов не дръпна с пусъка, притиснат от жадната за зрелища лицемерна тълпа. Не хулите по негов адрес ли го накараха да свърши така решително с живота? И тук една мисъл не ме оставя на мира, че ако той се роди пак днес, ще го накараме отново да вземе отровата и да опре дулото в слепоочието си. Същото си мисли и за почти всички големи изредени по-горе. Не е вярно, че Господ бърза да си ги прибере. Ние сме тия, дето бързат да му ги върнат обратно. Не са ни по мярка. Пречат ни. Прекалено са бели за този свят. Сигурно ви се е случвало поне веднъж да изперете бяла дреха заедно с цветните. От това цветните не стават по-бели, нали? Но бялата се съсипва. Все и такива мисли в главата пристигам днес в Черпан и право в Пейовата къща. Душата ми сякаш иска да вземе причастие, да потъгува и да помълчи. Много са хубави за мълчане тези места. Като храмове са, дето може да се поклониш на Твореца. На оня големия ми е мисълта на Създателя, дето ни е пратил тия бели души от тънкия свят. Дали ще продължи да ни изпраща, че те не му са свидни, а ние тук ги убиваме? Ние тук ценим друг модел хора. Ама да не продължавам тая тема, че срам ме задавя. Пък и няма да го кажа така точно като Ботева. Сещате се за свестните у нас и за глупеца. Освен това, влязох в много чисто място. Искам да съблека грозните мисли за малко. В Крачоловия двор всичко си е по-старому. Само хората ги няма. Като че са излезли за малко. Тук в средната стая, в полунощ на 1 януари 1878, се родил Пейо. Толкова слабичък, че дори не е имал сили да изплаче. Тогава баба Митра, майката на баща му, като видяла новороденото, само се прекръстила и рекла: «Аз той дете до седмица го виждам ангелче». Ама ангелчето се хванало за живота и се не пуснало. Може би е искало то само да си реши кога да си тръгне от света. Посетне тук на тая колона, Пейо е обичал да стои облегнат и да пуши. А пък тук до тоя кладенец на майка му Ганка са донесли лъжливата вест, че любимия и син е паднал убит нейде из Македония. Та тя се строполила на камъните. На тоя кълдаръмен двор Тотю Крачолов хукнал да спасява сина си от брак с щерката на Каравелови. И е имал голяма разправия с другите си деца, дето не го пускали да иде в София и да разтуря тая работа. Ама то, как се разтурва работата с такава жена? Спомням си, в дневника си много години по-сетне, казанлъчанинът Чудомир беше писал тъй: «Мислех си нещо за Яворов, та изпъкна пред паметта ми Лора Каравелова. Аз не съм виждал досега по-красива жена в България от нея. Фигура, грация.
тая малка, прекрасна и умна глава. И как просто и елегантно се обличаше. Ей тая стая е била пригласена да посрещне него и Лора. Но така и не ги е дочакала. А тук е неговата стая и леглото му. Обичала е да стои в полумрак. После дошъл и пълният мрак. И цяла година на унижения, клюки, клевети, влачене по съдилища, разпити, вестникарски пасквили, улични подмятания зад гърба му. И краят. И никой в Черпан не посмял да направи некролог. Защото Каравелови били влиятелни, а навсякъде се шушнело, че самоубийството на Лора не било баш самоубийство. И така, тук само семейството почело покойния поет. А черният Тотю живял още 13 години след сина си. И все смисълта, че ако бил отишъл да разтуря работата с Каравеловата щерка, синът му щял да е още жив. Ама, божа работа. 10 години след смъртта на Яворова, през октомври на 1924, на неговото легло тук в Черпан е спал още един голям. Гео Милев. Дошъл да се поклони пред духа на мъртвия гений и останал да пренощува. А по същото време на самия Гео му е оставало по-малко от година на този свят. Ама това още никой го не знаел. Сега ще минем и през Стара Загора, през неговия дом. Вие знаете ли къщата на Гео в Стара Загора? Хубаво място. Сенчесто и спокойно. Елате, ще поседим малко на двора под дъба. Ще си поговорим за мъртвия поет. Не всеки век се раждат такива хора. Ето го, дворчето на Касабови. Баща му дошъл тук от Радне Махле, днешното Раднево, и построил тая къща. Той сам си е проектирал. Тук са отгледали децата си. Тук са се радвали на успехите им. Тук са преживели и изчезването на любимия син Георги. А къщата в Раднево, тая, в която Гео се е родил, също е музей. И наскоро я обновиха, да си върна някогашната хубост. На 2-3 годишна възраст малкият Георги изумявал всички с рисунките си. На 5 вече можел да чете. Родителите отстъпили пред молбите му и когато бил на 5,5 го пратили на училище. Гео постъпил в Старозагорската гимназия на 12 и я завършил на 16. През това време съставял ръкописни вестници и сборници, които сам илюстрирал, пишел стихове, превеждал от руски Пушкин, Лермонтов, Некрасов. Вие, впрочем, на 12 години, помните ли какво правихте? На 16 отишъл да учи в София, на 17 в Лайпциг, на 18 се появили първите му публикации. На 19 заминал за Лондон, където се сприятелил с белгийския поет Емил Верхарн. На 20 събитията около Световната война го принудили да се върне в България. Превеждал Верлен, Верхарн и Ницше, организирал в Стара Загора театрална трупа. На 21 го мобилизирали на фронта, на 22 бил тежко ранен в главата и изгубил дясното си око. На 23 заминал за лечение в Берлин. Там, въпреки 15-те тежки операции, непрекъснато посещавал библиотеки, изложби, театри, пишел, превеждал, печатал в немски издания. След завръщането си в България започнал да издава списание Везни, а по-късно, заедно с Христо Ясенов и Николай Хрелков, списание Пламък.
Тъкмо там публикувал през 24-та своята поема «Септември», която станала и повод полицията да забрани списанието, а самият Гео да бъде осъден на една година тъмничен затвор. Той, разбира се, решил да обжалва делото пред апелационния съд. Но на 15 май го извикали за малка справка от полицията. И това бил последния ден, в който някой близък го е виждал. Край. Толкова за свободата на словото в България през 20 век. Впрочем, после дойдоха на власт други хора, които пък се гордееха с Гео Милев и делото му. Ама свободата на словото пак си беше същата. Всяка власт намира как да се справи с тия, дето и развалят рахата. Та семейството на Гео започнало да пита, да пише писма, да моли за съдействие, за информация. Но отсреща само вдигали рамене и казвали, че такова лице не е задържано. На всичкото отгоре, близо месец по-късно, в един виенски вестник излязло кратко съобщение от белградския им кореспондент, че край София е намерен, цитирам, страховито обезобразен трупът на българския поет Гео Милев. В България, разбира се, никой нищо не е видял и никой нищо не знае. Но да се върнем в хубавата къща на Милю Касабов. Скромна, но наредена с вкус. Впрочем, точно така видях да я нарича и Чудомир в дневника си. На 29 септември 53-та бях в Стара Загора при откриване къщата музей на Гео Милев. Твърде скромна, но е подредена с вкус. И понеже вече втори път споменаваме Чудомир в тая наша разходка из Старозагорско, не може да се не отбием и при него. При бай Димитър Чурбаджийски в Казанлък. Ще разгледаме къщата, ще поседим под смокинята на верандата и ще си ходим. То като рече човек Казанлък, рози първо ми излизат пред очите му. А отпосле почват да подават рошеви глави Дечо Порът, Бат Павли, Лъжлив Съби, Как Сийка, Нено Сенегалеца и цялата чудна галерия от образи, тъй тънко уловени и изтипосани от чудомирна книга, че 80 години вече хората ги четат и не спират да им се радват. Защото изпод декора на дрехите, калпаците, капелите и помадите, той беше видял смешното у хората. А те, знаем, колкото по-насериозно се взимат, толкова по-смешни стават. Образи е събирал и по улиците, и на пазара, и в кафенетата, навсякъде, където ходят чешитите от Казанлък и околните села. Аз тук май се отпуснах да ви разправям неща всеизвестни, прощавайте. Знам, че знаете кой е Чудомир. Ама децата ви знаят ли? Доведете ги някой път тук в Казанлък да видят. Обаче предито им дайте да попрочетат това-онова. Не съм от тях, съседи, убийство, урок по история, застъпник. Картинките ще ги видят в оригинал тук в музея. А за това, че и той се е самоубил, може да не им разправяте. Те тия неща ще ги научат по-късно, щат нещат. В училище, в часовете по литература, на това му се вика разминаване на идеали с действителност. Ама то само той, дето няма идеали, само той никога не се е разминавал с действителността. Мъдрият живее не колкото е длъжен, а колкото може, казва Сенека. По-рано ли ще умреш или по-късно, не е важно. Добре или зле, ето кое е важно. А да се умре добре, означава да се избегне опасността да се живее зле. Абай Димитър бил завъдил раци, както пише самият той, да го взели в София в правителствената болница да го лекуват. Ама той като видял на къде вървят нещата. Един ден отишъл до балкона в дъното на коридора.
кротко оставил наперва за такето си и полетял. Преди това написал в писмо до приятел: може да се очаква, че болницата ще напусна по гръб. А искам в Казанлък да ми приберете кожата и костите и моля за вашите услуги. Жена ми също е болна и никаква не би я свършила без ваша помощ. Та така. Мисля си, Яворов и Гео Милев са отишли да живеят и работят в София. А Чудомир през целия си живот се е съпротивлявал на идеята да заживее там. Останал си е в Казанлък, въпреки многобройните покани от столицата. Но човек предполага, Господ разполага. В крайна сметка и тримата са напуснали този свят през София. Май така ще я завършим днес тая разходка, не много весело. С няколко малки истории застинали между двата свята. Между слънцето и тъмнината. А защо се самоубиват поетите? Не знам. Никой не го прави, защото иска да умре. Правят го, за да спрат болката. А болка по тия земи, колкото щеш.